Здравейте, това е урок, в който ще ви покажа как да се усилите микрофона. Бях гледах в други сайтове, но за да не кажа, че крада, реших да си направя мой собствен урок. Да започваме. Долу в дясно има едно микрофонче за звука. Цъкаме два пъти на него и се появява меню с опции. Даваме Options и Properties. Тук микрофон трябва да е отбелязан както сега и цъкаме OK. Даваме Options и Advanced Controls. Трябва да е избрано. И тук под микрофон се появява друга опция. Цъкаме на нея. И тук си има микрофон Boost. Вижте разликата сега без него как ще говоря. Ето е разликата. И вижте с него как е. Та цъкаме Close и това е. Просто се го затваряме. Благодаря, дано съм ви помогнал.